Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа няколко думи за онлайн, т.е. за новаците, които имат желание да играят този вид игра. Значи първо си изберете му, ако искате да почнете да играете Wiltmu, сезон 6, wiltmu.net и така. Нека преминем към основата на онлайн. Значи първо трябва да се регистрирате. При самата регистрация в който да е сайт винаги изисква юзернейм, т.е. потребителско име, парола и код. Извинете, и код. И после се регистрирате. След това тикнете на Downloads. Това е да изтеглите файловете и си изтегляте с звук, т.е. sound или без звук. No sound. И там вече има Auto Update Launcher и тем подобни. И там ще се информирате отделно. След като си изтеглите играта, влизате в папката и стартирате играта от Wiltmu Launcher. Ако искате да си го правите на Windows Mode, т.е. на малък екран или на голям екран, си го правите така без сметка, с сметка и на Windows Mode. Аз предпочитам да е на малък екран. Винаги дава този звук при началото на играта. Ето както виждате сега, се стартира Wiltmu играта. Понякога става бавно, понякога е бързо, но както не. Малко ще почакаме, защото се бъгна нещо. Най-сетне. И цъкате на Wiltmu PvP, Wiltmu PvP 1, т.е. ако има два сервера, ще ви изписва отдолу още един, но за момента имаме само един сервер и цъкаме на него. Пишем си акаунта, паролите. Паролите и цъкаме ОК и влизаме в акаунта. Правим си нов герой. Аз съм си направил Рейкфагда, мога поднеса Музел и Dark Knight. Ами, като за начало ще почна с нов герой. Тъй като герой да го открия. Това е всяпък по-не иска. Цъкате на креате, си изберете какъвто и да е герой, няма никакво значение. Или просто герой, с който можете да играете, с който гордо знаете тактиките и подобни. Значи аз искам да пробвам да играя Summoner Edition. Не, за Summoner няма голям опит. Ами, значи ще почнем с това. За Dark Wizard. Това спомня. Това също име. И чакай само с елф да влезна и да си сложа зен в съндъка. Защото когато
да ви пусне, например, това се едно, че е Dark Wizard, да ви пусне и нали там отидете да съберете Зен. Мен сега не ми е до настроение да събирам Зени. Аз даже съм снимал в съндъка малко Зен. И ще ви кажа какви хубави работи има в Fluid Moon. Ето, спадаме. Значи в Fluid Moon взимате си малко Зен. Аз ще взема половината Зен. Отивате в Флоренция бар при Lumen Barmaid и си купвате, има най-долу бокс от най-ляво, Golden Box плюс 14. Купвате си го и понякога, когато го пуснете на земята, ето така точно, или ви се пада Зен, или просто ви се пада Чаос. Но в повечето случаи се пада Зен. Ето, ако искате и отвънка мога да ви покажа. Взимате го, пускате да не знаете и пада Зен. И да, забравих да ви кажа, че за начало, преди да учите да си биете с монстрите там, с чудовищата, по-добре отидете пред тайлка Shadow Phantom Soldier и цъкате на първото, не за quest, а за damage. Това ви дава да биете с повече damage и повече издържливост си дава и тем подобно. А някои искат и ако искате първо, можете с тези пари да отидете в Флоренция и да си купите магии, сетове и тем подобни. Ето тук при Merchant продават сетове, магии и оръжия. Аз като за първоначално ще си купа малко магии. Значи ето ги магиите. Значи за първоначално, когато сте първи левел и нямате изобщо стац, гледате на магиите. Например, си купваме тази магия. И трябва да кача Energy 140. Че сега да ви обясня. Така. Значи това е Energy 140. И ето Energy, в момента ме 30 като за начало, Wizard Damage 6-11. И значи трябва да направим тук като ще ни се появи един плюс. И трябва да го цъкаме, за да го увеличим до 140 и да си отключим тази магия. И значи когато е това червените семейни, когато имам 140 Energy, тогава цъкаме с дясно копче върху книгата и тя се появява ето долу. Ето така. И, например, ако искате да се подберете магиите, първа, втора, така, трета, само чрез клавиша на клавиатурата, само като искате едно, и, например, да е тази магия, а на две тази. И цъкате Ctrl в най-ляво долу на клавиатурата и цъкате на магията, например, едно. И се намирате с едно, а по другото с две. И така. И аз ще отида и ще се купя още малко магии. Да. Колкото магии има, толкова си купувате. За някои магии, ако искате да си купувате, това си е ваш личен избор. Значи, купите си какъвто и да е сет, каквото и да е оръжие, значи аз ще си купя за като на начало може да си купите това оръжие с ето сет. Значи имах място така. И отивате да биете, можете да учите тази посока и когато цъкнете tab, т.е. в най-ляво горе в клавиатурата има едно копче ESC, под него има още едно копче и под него има една по друга стрелки.
Само го натискате веднъж и влиза цялата карта на минимум, т.е. цялата карта на малко така. И тук с зеленото са ви къде се продават някакви работи. Примерно, тук се продават, там не така до нас с червените бармайт се продават разни работи. Тук преди малко отидохме. Тук сега там ще учим да бием. Ви може да учите в 4 посоки. Ето 1, 2, 3, 4. Можете да учите да биете и се махате пак с същото копче. И учим сега да бием. Да качим левел и да си сложим и оръжията и сета и магиите. Да стане по-силни и да им бием по повече кръв. Начало. Ето с тази магия, с тази нещо. С тази магия почвате да ги биете. И както виждате, под мен се появяват едни жълти кръгове и това означава, че качвате левел. Ето вижте. В момента няма кръгове, но цъкни път и звучи на 20 лева. Ако никога не правите това, защото е само така. Да цъкате, а по-добре го цъкнете с дясна колче върху човек, който иска да убиете и го държите непрестанно така. Защото така е по-лесно. Ето както виждате, тук има ето на картата, в момента сме там. Това зеленото е този човек. Това е магазина. Има боксове, има за Dark War, т.е. да го накратко, магии, сетове, оръжия и щитове. Да видите палеци. И даже ако виждат, ако ви е любим, например, сам казвам, просто, например, ако ви е любим самонер или нови герой иска да го спробвате, няма никакъв проблем. В смисъл, че и аз преди съм бил като някой други смисъл. Съм виждал, че има много тези бъката, т.е. Black Knight, и исках и аз да се направя, но нямам голям опит с този герой. И се направих един елф, който преди малко видяхте в акаунта ми, и с него що годе знам тактики, знам работи и така. По-добре те сами си изберете герои, отколкото да гледате другите. Вие пак можете да станете силни, например учите при някой герой и го питате това, което не знаете, или учите във форма, или намерите администратора по Skype или му пишете в ABV или нещо такова. И към горе излиза в кой сервер сте, каква сте раса. И когато се бъкнете от този елф, излиза отгоре магията Shadow Phantom Effect, който казах ви дава повече демидж и държливост, те подобни. Тук при този Golden Archer може да си давате стоновете в по-нататъчните клипове. Трябва да обясним какво е стон и за какво се използва и какво ви дава, ако го предадете. Даже едно дъка Dark Knight дойде при мен да би и мъгър. Така. И ви препоръчвам да не качвате в играта
Статът смисъл е те с натискане с лявото копче или с двете копче, или ако имате копче, което когато натиснете е така, като мен, и ви цъка два пъти, но по-добре е да смахнете от играта, да отидете в сайта, да цъкнете на Add the Stars, там пишете потребителското име, паролата, как се казва героя, колко стренч искате, т.е. сила, agility е за бързина, vitality е за кръв и energy е за мана. Това е при меджи героите да издържат повече. На мен, например, е този Dark Wizard му трябва мана, за да може да издържат магиите, а да не спира постоянно. А пък няма да имате проблем, ако тук долу имате кобички. Q, W, E и R. Там си ги нагласите пак с контрола, на кое да ви е. А пък повечето хора си предпочитат на Q да им е кобичките за кръв, на W да им е кобичките за мана, а на E да им са кобичките за антидот. Тоест, когато има в други градове, има едни зелени чудовища, които като ви ударят стават и кръвта тук става зелена. Не червена, а зелена. И когато го спят този антидот и ви се маха и става пак нормална кръв. И даже с зелената кръв, самата кръв ви взима повече, ако са зелена. И препоръчвам да скупите антидот като за начало. Но можете без това. Само ако сте предпазливи, колкото да не ви ударят и станете с зелена кръв. Ето сета. Значи за този клип само ще ви кажа още няколко работи. Ще ви кажа как да сложите и магиите сета, как да си ядните стаци и толкова ще нещо на този клип. А за другия път може и да ви покажа в другите градове как да дигате, къде да дигате, как се изпълняват квестите и тем подобни. Значи след края на този клип, може ще го пратя на администратора и той ще го качи в форума в раздел уроци. И значи, ако имате някакви въпроси, предложения, коментари и тем подобни, можете да ги напишете отдолу. И ако са въпроси или от този сорт нещо, ще се опитам да ви отговоря на въпроса. И можете да давате предложение какво да снимам. Може и да не е само за новаци, т.е. за нови хора, които за първ път играят онлайн, а може и да дадете предложения за квестове, как се изпълняват, вместо да четете във форма, ако ви мързи и така. Сега ми е 75 левел. Да видим колко искам. Значи сега в момента ще цъкна S, като е най-горното копче в наляво. Цъкате го и цъкате на Exit Game. Това е да излезете от играта. Select Server. Просто да отидете да се върнете към менюто, не към героята преди това. Там където се избира сервер. Switch Character. Това е когато го цъкнете и отивате при вашите герои в акаунта, там ги разгледате или си правите нов герой. Options, това са опциите, чрез които може да имате автомата, т.е. да бите автоматично, това не знам какво е. Volume звук, увеличавате си звука, след help, ефект, лимитация, това не знам какво е. Значи сега ще цъкам на SDN да се махнем от играта и да се качим стат.
да станем по-силни и да се качим магии. Значи така, пишем си акаунта, пишем си паролата, пишем си името на героя, колко стрелчи искаме. Аз за момента искам само agility. Толкова ли беше? Забравях колко е. Значи, толкова стига. 400 energy. Сега пак влизаме в играта от Dual Launcher. И цикваме на Game Start. И после, тук ако искате да си го управлете на друг език, смисъл, че в самата игра, всичко, например, да ви е на корейски, испански, португалски и те подобни, аз искам да ми е на английски. И цъкате на Play. И сега, както виждате, влизаме в игра. И вече влизам в играта и ето, когато натиснете целият сервер ви връща в тази позиция да си изберете сервера, ако има повече от един сервер, от един сервер ден. Извинете ми за грешката. И цъкаме и си пишем акаунта и паролата. И цъкаме на ОК. За да можем да влезем в акаунта. И тук си правите на герой и пак влизаме с Dark Wizard, за да можем да му сложим нови магии. Вижте сега. В момента имам 4 на Energy. И започваме да си добавим магиите. Само, както ви казвам, с дясно копче върху самата магия или книга, защото не всички магии за всички герои са с книги, има и с едни търкалета, има с разни работи. С дясно копче цъкате, виждате, че тук ми е бяло на самата магия, имам толкова енергия, а на тези, които нямам, виждате, като цъкам с дясно копче не става нищо, защото нямам толкова, защото не ми достига толкова енергия, т.е. искам с дясно копче, докато не видим причина да стане. Ето. Ето към ще има, защото иска още 99, да стане 500 така. Лекинг, това е колко ви остава, за да си получите тази магия. За момента имаме само няколко магии. Не. Така. И вече тук с Ctrl изберете едно-две така си ги правите магиите, както си поискате. Значи искам просто Save Spirit и сега ще ви покажа магиите, всяка една магия ще ви покажа. Evil Spirit е това. Когато замахате със сърце и се правят някакви там черни дяволи ги убиват около вас, всякакво чудовище наоколо. Да ви покажа другите магии. Power Life и това ви пуска там някакво леджено нещо, да ги убива. После Ace, това е ето ги прощате в лед, по-пълно да се дишат, телепорте с тази ръка, на което и да е място, където и да е сега, където можете да гледате, цъкате с дясно копче и телепортирате там, т.е. отивате там, чрез магия. Фербал, това е отивате при някое животно или просто е така и вижте, и то започва тук просто хвърляте метеорит, аз съм сбъркал самата магия за нет. Метеорит, там хвърля нещо, метеорит това е истински метеорит. Не хвървам, не знам за какво е така на тази версия, но както и да е, това си хвърля нещо, убива.
Energy Ball е това, което има от самото начало. Абе, за това се съседи според да ги видя, че... Така. Отиваме, защото тази магия не действа нещо, както видихте сами. И това е импулс, който горе на светкавица и ги убива. Другото е Poison. Какво беше това? Отдолу има и клони, които там не клони, и корени, които ги дърпат и убиват. Да, за тези магии ви говорих, който ги запалва. Това е Роган. Туристър, когато го цъкнете независимо къде, ето буря. Там нещо се върти. Това скачате и правите това във змията. И тази фигура и убивате много около вас. Това удара на адски много далеч. Можете да убиете колкото искате животни, само да сте добре развити. Както виждате и сега. Тук това ви колко е експито, колко демит може да правите, колко атак рейт имате, колко дефенс рейт имате, колко има атак спид. Сега ще ни убият. Ето видено му уби. Както и да е. Това е атак спид и колкото ви е повече на принадлежаща. И става обикновено на Димек. Ставате по-бързи с agility, с това ставате по-неуязвими, когато ви бият и ви държи повече така да не умирате. Това е за... Това е стана не там какво е, за ХП, т.е. кръв, увеличавате, имате по повече кръв, нето вижда тук. 139 на 145. Energy е това, пак виждате от 970, от 60 нещо, 978 и така. Ами значи това е като за първоначално. Ако имате някакви въпроси, отидете във форум, в раздел уроци и там виждате. И там вижте, ако имате предложения или някакви въпроси, или съм сгрешил някъде, ме поправете. И така, мисля, че отделите малко време да видите този полезен урок за начинаещи. И това беше от мен. И ако искате даже, може да ги следвате тези клипове в YouTube, Христо Стефанов, ето специално за моят онлайн, тук съм написал всичко. И така, до виждане.